Добър вечер! Лятото дойде. Официално тази сутрин в 8 часа и 4 минути. И както му подобава, градусите се покачиха и горещените обхванаха страната. И какво друго, ако не слънчево и горещо, ще бъде времето и утре. Температурите ще достигнат между 32 и 38 градуса, в София около 32. Атмосферното налягане слабо ще се понижи. Край морето времето ще бъде слънчево. Ще духа бриз и температурите ще останат по-ниски в сравнение с тези във вътрешността на страната. Максималните по крайбрежието на морето няма да превишават 27-28 градуса. Температурата на морската вода е от 20 до 25 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Над планините ще е слънчево и топло. В следобедните часове само на изолирани места в Рила и Пирин ще превали за кратко. По високите и открити части ще духа до умерен вятър. Над Балканите ще бъде слънчево и горещо. След обяд и вечерта над западните и северните райони ще има купеста облачност, но само на отделни места в планините ще превали. На полуострова и на север до Балтийско море ще бъде по-топло от нормалното за това време на годината. Над Централна Европа ще бъде предимно слънчево, с временни увеличения на облачността в следобедните часове. И на отделни места в района на Алпите, в Австрия, Словакия и Южна Полша ще превали. Слънчево ще бъде над Пиренейския полуостров и Средиземноморието. Над Западна Европа и Скандинавския полуостров ще бъде облачно и с валежи, като значителни се очаква да бъдат в Норвегия и Шотландия. У нас в неделя ни очаква още по-горещо време. След обед температурите ще са между 34 и 39 градуса. След обяд само на отделни места в планините е възможно слабо да превали. В понеделник температурите ще паднат с градус 2, а на места в Западна България може и слабо да превали. Във вторник ще проникне малко по-хладен въздух. На отделни места ще има слаби валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!